В навечерието на най-светлият християнски празник, четвърто основно училище Иван Вазов в Монтана открива в фоайето на училището изложба-конкурс "Най-красива великденска кошница". С много любов и фантазия учениците от всички класове, подкрепени от своите родители и учители, са сътворили експонатите си във великденската работилница "Пъстър Великден". Училищният живот е много богат и изпъстрен с множество мероприятия, но и това се дължи на доброто планиране в началото на учебната година. Това, което виждате, обаче не е по план. Идеята възникна много спонтанно. В разговор с колеги споделяхме, че децата са изпълнени с много пролетна енергия и тази енергия не искахме да се разпилява. Искахме да я трансформираме в друг вид. Затова насочихме идеята в творчество. Обявихме конкурса в последния ден от ваканцията, като си направихме дори малък експеримент. Искахме да видим как колегите класни ръководители могат да се справят в ролята на мениджъри на класа. Кръстихме конкурса "Великденска кошница", като искахме в една кошница да се събере цялото богатство, цялото разнообразие на празника, красотата, да се научат децата да бъдат великодушни, да са щедри, да сътворяват добро и да раздават добро. Класните трябваше да използват седмицата, в която учениците бяха във ваканция, една седмица, в която имаше учебни занятия. Не ме очаквах такава еуфория да обземе учениците. Разбира се, всичко това нямаше как да се случи, ако нямахме подкрепата на родителите. За пореден път при нас проработи тази практика, че ако спечелим родителите в името на една добра кауза, то ефектът е с стотици пъти по-голям от очакваното. Когато работя в среда с ентусиазирани колеги, когато имам подкрепата на родителите, когато около нас има 570 умни, здрави, можещи и амбициозни деца, няма начин да не съм в техния ритъм. Дори мисля, че с четвърт оборот съм преди тях. Чувствам се професионално удовлетворена, чувствам се на мястото си. Празникът Великден е християнски празник. Символите на този празник са перашките и козунакът. Аз участвам с мама, боядисвам яйца. Червеното яйце символизира гибелта на Исус Христос и здравето. На Великден приготвяме перашки, козунак и питки. Великден се празнува на 1 май.